Пътешествие из дебрите на науката. Отвеждаме се към него в следващите минути в рамките на Биофеста, организиран от Биологическия факултет към Софийския университет. Тук ученици, учени и студенти правят научни експерименти. Какъв е езикът на водораслите? Какво имат да ни кажат растенията? Как изкуственият интелект, биологията и химията имат общо? Какви са микроорганизмите и отпечатъците, които не можем да видим с просто око? Това можем да разберем в събитието в рамките на нощта на учените. Вижте! И тук има 3D принтирани модели, които сме направили от училище, за да може образованието да вече да е по-интерактивно и да не виждаме телефоните като пречка на часовете, а начин да може да се подобри да се използват за образование. И разбрахме биологията, защото това е един от най-важните предмети, за да има интерактивност и най-много неща трябва да се илюстрират. На мен ми е много по-лесно да уча, като виждам, а не само като чета. Това е форма на изкуствен интелект, може би, или... Технологията се нарича Augmented Reality. Изкуственият интелект е когато засече снимката и разбере каква е, тя тогава знае какъв модел да сложи. И примерно, сега може да хванете, вие да сканирате и ще ви излезе този 3D модел. Ето така. Само, може би това е по-добре, ще се хване сега. Сега, като отдалечите телефона, може да видите бактерията. И по този начин може в учебниците, примерно имаме един учебник по просвета, който ползва това приложение. И когато сканират учениците учебниците, ще им излезе този 3D модел. Сами ли осъществихте този проект? Подпомогнаха ли ви вашите преподаватели за това? За моделите ни помогнаха преподавателите, но самото приложение сме го програмирали ние и се явих с един приятел Борис Радулов на Националната олимпиада по информационни технологии с него. Вчелихме четвърто място и нямаме търпение да се използва в още много предмети, освен биология, също така физика и химия. Колко време ви отне самата подготовка на приложението? Година нон-стоп работа. Имаше дни, когато съм работил по 8 часа, по едно време нямах време за училище. Но накрая най-важното е да мога да балансирам и двете неща и се справихме страхотно, защото накрая нещата се получиха много плавно с разработката му. Идеята за това е, че чрез телефона можем да учим по-лесно и да виждаме по-изобразително нещата, ли ви вдъхнови за да направите този проект? Да, лично, когато един учител ми каза, че телефоните служат само да се разсеяме, според мен това не е истина, защото телефоните в днешно време са толкова мощни, те са като малки компютри, които могат да са същите неща, както човек може да учи от компютър или от училище, както използваме хромбуци, може да използваме нашите телефони. Имате ли идея за бъдещ такъв проект, който смятате да осъществите? Искаме да го вградим в някой музей или учебник и също така да се използва някое голямо издателство, така че да може всички училища в България да използват това приложение. Добре, само да се представите. Аз съм Огнян Траянов. От? 10-ти клас в Американския колеж. Благодаря. Дарина Молова. Аз съм Дарина Молова, също съм от Американския колеж, съм 10-ти клас. Тя разработи 3D моделите за биологията, защото аз не съм много добър по биология, аз съм повече по информатика. Какви са тънкостите на изработването на един такъв подобен 3D модел? Трябва да използвате програма за 3D дизайн, като много, аз лично много лесно се научих, отнеми около 2 часа. В нашето училище Дейвид Йорданов, той работи в лабораторията за sci-fi и той дава лекции на всички ученици, които се интересуват от това. Това, например, ми отне около 5 часа да го принтирам, обаче намерих готови модели онлайн.
и го отцветих. И всичко от тези неща отнема по няколко часа да се направи. Аз съм учил по-нов от катедра биофизика и радиобиология, асистент съм. И главно се занимавам с флуоресценция при растенията. Тоест, може да си говорим с растенията, като използваме флуоресценцията, която те излъчват. Нали, всички растения знаете, че имат хлорофил. И този хлорофил поглъща светлината. Но всяко бъгриво, което може да, и въобще вещество, което може да поглъне светлината, то излъчва светлина. И се оказва, че растенията, когато бъдат затъмнени известно време, след това го светим с много силна светлина, те винаги дават горе-долу един и същи сигнал, който е тук, може да се види, нали, не знам дали се хване, някаква крива, нали, която горе-долу е най-съща. Но малки промени в нея означават реално големи промени между различните растения, индивиди и така нататък. И когато ние анализираме този сигнал, ние може да видим нали, на ниво тилкоидни мембрани, т.е. реално те са нали, в клетките, в листата, как се чувства растението. Т.е. дали изпитва стрес или не. Главното нещо, което ние правим тук в катедрата е това. Анализираме или проследяваме стреса, най-вече абиотичен стрес, висока температура, ниска температура, засушаване, засоляване, липса на елементи и така нататък. И анализираме сигнала и виждаме кои са най-чувствителните параметри. Защото реално този сигнал, от него могат да се изведат много параметри. И тези параметри избираме от тях най-чувствителните за определения стрес. Горе-долу това е същината на нашата работа. Метода има, мисля, че се прилага още начални стъпки, но би могло да има още по-голямо приложение в селското стопанство за мониторинг на стреса на всякакви култури. Чистене на питейната вода, разкази за вируси, разкази за Антарктида, защото не всички от нас могат да ходят на Антарктида и не всички от нас могат да видят вируси на електронен микроскоп и редица други такива интерактивни зони, където учениците и другите гости, които идват на събитието, могат да пипнат, да видят, да участват в определено изследване, да погледнат на микроскоп, да гледат филм за Антарктида и това е в общи линии. Здравейте, ние сме от катедра биотехнологии в биологическия факултет на Софийски и всъщност нашия щанд представя как могат да влязат биотехнологите в нашето домакинство. Като например тук представяме как са добавени в приемните препарати различни ензими, разграждащи различните хранителни вещества, като в случая ни шесте, но освен това има протеази, разграждащи протеините или пази, разграждащи мазнините. Освен това представяме, ние сме направили кисело мляко с закваска от различни лактобацили и учениците могат да видят самите лактобацили как се движат на нашия микроскоп. Също така могат да представяме реакция на йод с киселото мляко и ако в него има добавено нишесте, то се отцветява в синьо, което е полезно за да проверим качеството на нашето кисело мляко. И да, показваме също и дрожди, които се използват в производството на хляб и как те ферментират чрез една реакция на отделяне на газ. Вашето име? Яна Пенкова. Добре, към вас интересни ли са подобни опити за вас и за учениците? Какво според вас им давате като опит, като практика? За нас със сигурност са интересни и за учениците също, защото тук нагледно им показваме как могат да си проверят сами киселото мляко вкъщи, дали е истинско кисело мляко или е сложено на унишесте. Също така, тук могат да видят една ферментация на хлебни дрожди и реално да видят как изглеждат самите дрождички, как пъпкуват и общо взето това е, което също как се бира как, хмела от самата как се ароматизира бирата, така че тук е много интересен щант и можете да ни отговорите и на въпроса, защо тестото се надува, нали? Да, разбира се. Защо? Заради тези дрождички. Добре, благодарим. И към вас. И да ни разкажете с какво, със сигурност учениците научават от вас, но има ли нещо, което вие научавате от тях като опит и като знания? Ами, аз се казвам Рамизе Ходжа и съм тук докторант, втора година от Албания. И в момента, когато аз дойдох тук, видях много интересни неща. Млечно-кисели бактерии. Също може да покажем за биотехнологиите, какво имаме в нашия дом.
Това е бактериална целулоза. Микроорганизмът продуцира тази целулоза, за да може да достигне до тази фаза, която е между течната и въздуха, т.е. да се снабява по-добре с кислород, защото микроорганизмът е роб. Това, което е интересно в случая, че самия материал може да се използва за редица цели. Това е чиста целулоза, която за разлика, примерно от памука, който е преобладаващо целулоза, влакната са много по-тънки, десетократно по-тънки. И от тук превръзка за рани, евентуално вкарване на клетки и използване като изкуствена кожа. И ред други, 3D принтиране, ако материалът бъде направен като гел. Тоест, приложенията са много, разбира се, изисква допълнителна работа. Интересно е, че тези три не много личащи в момента, защото тя е доста прозрачна като материал, са шаблони. Тоест, те са тип 3D, за разлика от пелените. А това се определя от съда, в който го култивирате, отглеждате микроорганизма. Когато съдът е в случая силиконов, цялата повърхност, не само отгоре, но и от вътрешността, бива опакована от тази бактериална целулоза. Когато, примерно, е стъкло, имате само пелена, която е отгоре. Което означава, че самият материал, в който култивирате съответният микроорганизъм, може да служи като шаблон, на базата на който да се изгради тази пелена. Аз съм Виктория Нанкова и съм ученичка от 10-ти клас. Току-що видях видовете ръкообразни микроорганизми в водни микроорганизми. И много ме впечатлиха, защото това са неща, които с просто око не биха могли да бъдат видяни, но под микроскоп се виждат много добре. Здравейте, казвам се Ивайло Йотинов, главен асистент съм в катедрата по обща и приложена хидробиология. И нашата катедра е разположила този така голям щанд, в който сме представили няколко различни неща, като виждате на телефона в момента. Може да се види активна утайка, която пречиства отпадъчните води, генерирани в град София. Освен това, ето може да видите нагледно как представлява тази активна утайка с бактериите в нея. Освен това, колежката има аквариум с много интересни рибки, които са диви риби, заедно с миди вътре, които те изследват. Освен това, нашата катедра е водещ партньор по един много така голям проект, който е на таблото, Clean & Circle, който се занимава с чисти технологии за води, отпадъци, производство на енергия. И в тази връзка, тук на щанда сме представили компост, който сме произвели от растителни отпадъци. А освен това, има и тук колегите са изработили различни керамики от промишлени отпадъци. Казвам се Василина Натков и съм член на клуб Скорец. В клуб Скорец към биологическия факултет ние се занимаваме с опазването и отглеждането на животни, които поради една или друга причина хората не могат да се грижат за тях, или животни, които биха представлявали интерес на студенти, които ги изучават и биха искали да ги видят наживо. Здравейте, казвам се Катерина Зарева и съм докторант към катедра екология и опазване на природната среда в биологическия факултет. Науката за поведението на животните се нарича етология и тя се развива през последния век доста бурно. И всъщност това, което учените установяват, е, че животните комуникират имат доста сложна система за комуникация с различни пози, вокализации, т.е. различни звуци, които издават, имат и мирисна комуникация и доста вече изследвания се натрупаха по тази тема. Ние самите съжителстваме с животни от различни видове, като хищниците, например, са едни от най-любимите ни животни. Говориме за домашната котка и домашното куче, с които почти всеки има вече такъв домашен любимец. И е много важно да разчитаме знаците, както вие казахте,
за да знаем всяко едно поведение с какво е свързано. Например, дали животното ни очаква от нас внимание, храна, дали е агресивно. Това е особено важно, когато, например, се сблъскаме с бездомно куче или диво животно в природата, за да знаем и ние самите как да реагираме. Тук сме подготвили няколко примера за гризачи, за вълк. Даже за вълк са два примера, защото при вълците има в тяхната група, която се нарича глутница, има доста сложна система за комуникация, чрез пози и гримаси. Ето тук може да видим различните пози. Идеята е посетителите на нашия щанд да се опитат, без даже да имат специална предварителна подготовка, да свържат тази поза с едни така малко шеговити послания, които сме подготвили. Или пък тази гримаса да определят, тук трябва да попълнят, дали това е заплаха, например, на доминантните индивиди, дали е спокойно изражение на доминантните индивиди, дали е увереност, заплаха или абсолютно подчинение. Най-интересното ми беше това, където си взимахме проба от вътрешната страна на бузата и после си гледахме клетките на микроскоп. Очакваш ли да видиш нещо подобно и всъщност с какви очаквания дойде и кой ти каза за този фестивал? Казаха ми моите учители и аз дойдох, защото наистина ми се струваше много интересно. И да, имах очаквания за нещо подобно. От кое училище си и с какво се... От НПМГ и съм с профил химия и биология с немски. Как се казваш? Вяра Марко. Какво искаш да се занимаваш в бъдеще? Нещо от това, което видя тук? Спечели ли те, за да бъде твоята бъдеща професия? Не съм мислила, но може би лекар.